Защо да отидем на родова терапия и с какво би могла да ни помогне тя? Чрез работата с нашия род можем да се свържем с него на едно много дълбоко и осъзнато ниво. Когато имаме някаква тема, някакъв казус, например стара програма, страх, който ни напуска или някаква травма, можем да я отработим чрез работата с нашия род и да я върнем на нейното място. Също така, в нашия род, както и във всеки един съществуващ род, има много богат запас от ресурси. Има много възможности, защото сред нашите предци са живели богати хора, креативни хора, хора с много възможности и с много заложби. Именно по този начин, чрез работата с рода, можем да внедрим тези заложби и в нашия живот. Когато работим със себе си, ние даваме това и на нашите бъдещи поколения, защото спираме тези стари негативни влияния да се предават на тях. И те могат да живеят един свободен и по-лек живот, без травми и без обременености. Когато работим със себе си чрез родовата терапия, ние работим и за целия род. Помагаме му да се въздигне, помагаме му да се освободи от тежести и всичко да си дойде на мястото. И го правим цялостен. Ако имате желание, ако имате тема, която искате да отработите, аз и родовата терапия ви очаквам. Аз съм Жени Александрова, родов терапевт и работя за вас.